още не е свършила емисията. Предполагам, че тук ни чакат вече хората от БНТ. Да не се затрудняваме да срещаме по тези улици. Няма смисъл. Но по света и у нас върви. А протестът стигнал област. Кой тук да го отрази, ако не обществената телевизия? Само това се чуди. Чакай. Може би БНТ? Идваме при вас. БНТ са тук! Нека има, ако плескаме! Ей така, с малките стъпки в правилната посока и с упорито вървение. Стават неща. Американецът университет за САЩ се увеличи Te compensa.